Спорта в община Сливен днес е изумителен феномен, който служи за пример и е истински модел за подражание. Той е едновременно икона и вдъхновение. Историята тук помни своите бележити герои. Без лукс и грам суета, те донесоха на Сливен спортна слава и имидж, който тепърва ще набира сила и скорост. Непремирими, гладни и безстрашни в името на успеха. Такива бяха и си остават светила от ранга на Станка Златева, Нурия Нурикян, Димитър Щилянов, Павел Шуманов и Калинка Лечева. В техни достойни наследници и избор на неутралния наблюдател се превърнаха днес Бетина Темелкова, Радослава Мавродиева, Момчил Карайлиев, Мартин Иванов и Мирослав Киров. Те са и моделите, които носят след себе си само симпатия. Неизменна съставна част от тях са спортните медали и отличия, а не етикета звезди. Този извод получава все по-голяма обществена нагласа в Сливен и действително е така. Ние първо помагаме на най-изявените спортисти, които имаме в момента. Както стана въпрос с джудото и с самбото, Бетина Темелкова и Божидар Темелков. С леката атлетика Георги Иванов, един прекрасен състезател, който стана през миналата година, стана спортист на 2013 година. Само поради това, че има спортно училище, което се обучава 276 млади спортисти по 6 вида спорт, така е една добра предпоставка ние да продължим тази тяхна подготовка с възможности за изява на териториално ниво и след това вече да могат да се ползват от националните гарнитури. Хората се интересуват от футбол и спорт за забавление. Една част от тях искат победи, други емоции, а трета страст. Избухването на Сливен в спортен аспект е повече от зашеметително. Спомнете си само за препълнените до краен предел трибуни на стадион Хаджи Димитър и европохода на оранжевите там. Старата госпожа от Торино с гениалния Тото Скилачи в своите редици знае защо. Днес е малко по-различно, но нали все пак футболния ренесанс трябва да стартира от някъде. Иначе всичко ще бъде кауза пердута. Просто едни могат, а други не. Беше предвидено и реализиран проект, изработването на проект за съвлекална ограда на стадиона в село Самуилово. Това е една даденост, която населеното място има. Същия стадион е с олимпийски размери, с лекоатлетическа писта, с участък за мятане на гюле, с участък за дълъг скок и може да бъде използван за много видове спортна дейност. Формата на живота си, но в нова амплуа, щедро демонстрира и доказан специалист в спортните среди у нас, какъвто е Стоян Гурков. Той е истинския барометър за това, пълната спортна картина в Сливен да намери своята естествена реализация. Кулминационният момент е първа предстои, но ясните знаци за това са на лице. Точната дефиниция е морал. Общината е обърната с лице като цяло към спорта и се очаква да стават още по-добри неща. В специфична реклама на спорта, когато визираме Сливен, е и емблематичното за града спортно училище. Без присвояване на шампионския флаг за особени заслуги в неговата сфера, страхотно впечатление направи ерудит като директора на учебното заведение. Още за подготовката в изграждането на личности, освен изявени спортисти от Наташа Иванова и нейната нежна революция сега. Много деца, които са от подготвителни групи, постъпват в спортно училище. Предстои ни и прием през тази година. Ще приемаме ученици в 6-ти и в 7-ми клас по една паралелка. Наистина нашите ученици са пример за всички в града. След всичко казано до тук спокойно можем да обобщим. Героите и фактите от най-новата история на Сливен са ярък пример за свежия полъх, който строи на хоризонта. Ключът към него е само и единствено в техните ръце, а аз лично се възхищавам от начина, по който те жертваха от свободното си време днес и положиха много труд, за да станем и ние част от голямото спортно семейство в града на сините камъни.